Yo tengo que jugar a un Game Boy Baggy y. Opa, y mamá zbiega un zatwornik. Do 2 ti ще бъдеш наказан. Искам да ви покажа нещо за новите модове, папагалите. В Майнкрафте. Така, да започнем с тези неща. Така, никой от джогетата да не бяга. И всички бързо до джукбокс. Айде. Ла. Вижте, когато им пуснете музика, какво става? Те почват танци-манци. Дън-дън-дън-дън-дън-дън. Мафият се като луди. Танци-манци, давай, танцувай. О, да. Бля-бля-бля-бля-бля-бля, бъгнахме папагалич. Добре. Сега, хайде всички. Хайде. Защо? Музиката спря, защо танцуваш? Ало? Жоре, партито свърши. Жоре, бе. Ай, Жорито се бъгна. Така. И между другото може да... Чакайте да ви... На тия всичките музикални дискове. Всичките музикални дискове. Ако ги опитувате... Чакай. Ето и излезе с хачице. Бум! Изчезват. Знаете ли къде отиват? Точно тук, на рамото са ви. И... Сте като пират. Ахой! И когато скочите, те слизат. И жоренцето и ми следва на вся. Слизай оттам, моля ти се. Искам малко уединение. Казах. И може да ги отровите, с бисквита. И умират веднага. Върнината се да снимате отровите. Та отровата е безкрайна. Тя танцува и умира. О, не, затворниците. Ще избера. Умря. Пуа. Оре. Това беше от мен и от това. О, между другото исках още нещо да ви покажа. Размахаме тия. Идваме към... Ето тез работи. Тез... За предпочитане това. Но става и с всички. Така, така. Чакайте. Ето така. Ви става някаква окраска. Ами с това, ето същото. Опа. Хоп. А. Чакайте. Хоп. А. И хоп. А. Ето. Готово! Фи, ту-ту-ту-ту. Става с абсолютно всичките новите. Ма това е гати якото. Ми, това беше от мен. Жоренцата си танцуват. Те са в своята естествена среда. Ще се видим пак. Чао! Чао! Адиос!